Здравейте! Днес искам да ви покажа как се приготвям моя домашен солен кекс. Много е лесен за приготвяне и е много вкусен. Започвам директно с приготвянето. Трябва да се разбием 4 яйца, добре, и 40 грама олио. Разбиваме ги добре с миксер. Ето шунката е нарязана. Сега ще си настържим и кашкавала на рендето на едро. По този начин. Сега при тестото си прибавям и масло 40 грама. Съм нарязала мекичко е на купчета. И си слагаме сиренето. Кашкавала. И шунката. И след това разбъркваме добре. Бъркаме с вилица. Ето така. Да се разбие много добре. Ще пека в тази тавичка. Подмазвам си я хубаво с масло. Ето по този начин. Ето така, дори маслото. Оставя малко отдолу. След това ще си поръсим с малко бършенце. Правим ето така. Така заминава във фурната на 180 градуса за около половин час, но ще ви напиша с точност колко време съм го пекла. Моя ще го поръся с малко чубрица или шарена сол, защото много я обичаме. Ето го, нашия солен кекс е готов и уверявам, че е много вкусен. Вижте. Много добре се изпече. Вижте колко е. Вижте. Много е красив и е много хубав. Аз вече се хапнах едно парченце. Просто нямах търпение, за да го опитам. Ако искате, този вариант при мен е малко по-нисичък. Ако на вас ви харесва, искате да бъде по-висок, просто трябва да го сложите в една тава, която е с по-малък обем. Ето ги го нашия солен кекс. Вижте, вече съм го нарязала. Вижте колко е хубав. И ви уверявам, хапнах се едно парченце и много е вкусен. Вижте, много добре се е изпекал. Вътре е с сирене, кашкавал и шунка. Вижте, много е мекичък. Ето сиренцето. Просто е много вкусен. Това е от мен. До чуване и до следващата ми рецепта. Чао! Ето го, нашия солен кекс е готов. Вижте колко е красив, как добре се получи. Ето да ви покажа. Вижте как е като гъбичка. Много добре се е изпекал. С сирене, кашкавал и шунка. Вижте. Просто е много хубав, много вкусен. Вече си хапнах едно парченце. Погледнете. С сиренце. Ето вижте. Много е вкусен. Започвам да си хапвам. До чуване, приятели, и до нови срещи!
до следващата ми рецепта. Ето го моя солен кекс, приятели. Вижте колко красиво стана. Вече съм го нарязала на парченца. Много е вкусен. Просто трябва, заслужава се да го опитате. Ото вижте, просто много добре се изпече. Погледнете, много е мекичък. С сирене, кашкавал и шунка. Една перфектна закуска. До чуване и до следващата ми рецепта. Чао!